Това, пред това да ме плащаш, надник няма да го гледам. На тениса? И аз направо... Шах? Никакъв случай. А, шах не знам. Шах, аз фигурите не знам. Ами... Шах е за хора с дебели нерви. Тенис, шах. И аз тенис, всички не ми... Днеска да ми кажеш, дам ти 50 лет да ги гледаш? Не, не, мога ли ги чак аз? Да, ги не пачеш да видиш. Какво ще направи? Трябва да гледа. Ще гледа ли? Мога да гледа. И аз не мога и такива спорта, нич. Не мога да гледа. То е изкуство тениса? Ами и за изкуство. Да, е много скъпо, което е на спорта. Ами скъпо е, но не мога. Това пак е, тя не му разбираме. То е, там само двете държави. Там... Футбол, много рядко волейбол. Да бе, тя не знам, не аз. Основно да е досваме пачи. Да. Е, това е друго вече. Ако е става цел, да. Ама иначе... Цел, цел ядосване. Тогава може да погледаш. Да. Ама иначе, не, не. Да се вържа, аз да гледам. Само моторните спортове си са хубави, ама на много, много опасни да направя страшна история там. Ами, що има състезатели? Има смели хора, не ги е страх. Малко места има тези ще пожал тяло. Да, да, и че гледа. След 20 на дена. Пожал вятър, няма да остане. Жълто. А, има вятър, виж. Още сме много началото. Много ми, да. То лято свърши вчера, бе, преди колко дена? 10 на дена, 12. Да. Я си взех фанелата за всеки случай. Не, не, нали ще остана там. А, че оставаш? Колко време ще останеш там? Ми, ни до края на месеца, така то остана... Няма смисъл, нали? Аз съм правил всичко. Ама късмет, че нямаше хора на курса. Това работа да предлага да има. Са такива вътре зеленалите. Да. И отде пак са били на работа толкова цигани, че да са на борсата. И от чуждо.
чужбина се връщат, бе. А, ние ги изходиха. Тук и те едват за помощ. Че има ли право да се записват? Има. Ами той е работил навън, къде на къде тук се записва? Но имате, зато и някой се връща. Не бе, да, където е работил там да се записва. Ага. Тук... Стека, страхило, една година може ще пожарам близка песен. Еми... Казвам, че се пробира само да... Щом са им такива законите? Да, направиш ли 9 години или колко? И имаш право на близките. Щом са им такива законите, нека се я взема човек. А тя на как взема италянска? Еми даде, но той каза, щом са такива правилата? Само България работиш, докато мреш и пак мреш. О, тук е чудо. Пандемия ги натюриха, оттам и те идват за обезщетение. Ама откъде на къде е тук обезщетение? Той не е правил нищо в България. Дядка, не слуха. Който вика си ми 100 години и 5000 лева пенсия. Да стане тъй? Ама трябва си на 100 години. Ага. Какво за ти 5000 на 100 години? И какво ще ги правят тия вече? Ти злога. Мисълта ми е работил от чужбина, печелил пари, сега ще дори тук. Чакай бе, там се записваш. Тук на какво основание? Се работил, там се записваш. Сега тук хем да тръгнеш да изпреварваш хем. Много гадно тук. Малко на тина не се вижда. Не се вижда, няма его да е. Дойдуха. Е, доста. Няма. Напред, няма назад. Назад не може. И ме по коя зодия падаш? Аз, християнин. С зодия аз не се занимавам. Те зодии, много вълнат. Фалшиво ли? Не, абсолютно. Според тебе? Но, то не е според мене, то е фалшива работа. И що, нали казват? Да, казват. Тук тия, тия планети ти помагат, другите ти вредят. Чакайте, чакайте планетата да ти помага. Или по-скоро научно бъра. В която декада се роден. А, да. Има някое разположение на звезди. Той въобще не бе всичко. Как да ти го обясня? Еми, не, аз казвам... От една страна божа работа, от друга страна човеш... си... човешките дела също си оказват влияние. Еми, ти, ако ти си станал крадец и престъпник, кой ти е виновен на планетата? Еми, защото, да кажем, да. Меркурий е опа. Лош, ти, си... ти влияе. Няма такива работи. Така казват уния астролози. Аз не споря с тебе,
Не, аз също не мога да спомня. Просто ти казвам, че това няма нищо общо с реалността.